Естествените отново на път. Ню Йорк. Низове. Place the vest over your head, bring the waist strap to the front. Your bags and larger items, including laptops and tablets with attached keyboards, are completely under the seat in front of you. И така, казахме. Сега Джони, заповядаш. Look around and please take all your belongings. И така, вече пристигнахме. Не съм снимал много, защото просто бях с два куфара. Малко нямаше как. Значи след 5 часа пътуване със самолет и 5 часа лутане из метрото в Ню Йорк, не препоръчвам. Кофти беше. Има плохове. Експириенса поне беше така запомняш се, но да, няма значение. В момента съм в Ню Джерси и аз се разхождам, докато чакам да ни настанят в хотела, защото дойдохме по-рано. И после ще ходим къде, не да знам. Някъде в Ню Йорк. Най-добрия и изчерпателен човек съм. Много ми се отдава. Това са влоговете. Право, нямам да. За тези, които се чудят защо сме отседнали в Ню Джерси, а не в Ню Йорк, просто защото в Ню Джерси в момента сме в едно предградие, което е много близо до Ню Йорк, на 20 минути автобус. И е много по-евтино, перфектно за бедни студенти като нас. Идеално. Уляла! Ню Йорк! Добре. Те си кифле. Too much people. Не е пица за 99 цента. Дами и господа, Empire State Building. Като моя блок в Русе. Нещо подобно. Бих казал. Ню Йорк. Concrete shock. No. Concrete jungle where dreams are made of. There's nothing you can do. Сувенир тайм. $60 за чаша. Така, нов ден в моя ню-йоркски живот. Седнахме на брънч отново. Минус $20. Какво ще правим днеска? Ще харчим пари. Не. Ню Йорк. Статуята. Не, статуята на свободата. Да. В Ню Йорк. В момента минаваме по Бруклин Бридж и отиваме на хвален ферибота да видим статуята на свободата. После май ще ходим към Централ парк. Но първо към статуята. Подобно на Стара Загора. И така, сега към Централ парк. Какви са? Като кокошките. А тя е майка? Да, виж. О, така ми се струва. Ди. Oh my god, it's so amazing. Стара Загора. Стара Загора.
Сега отиваме на някаква гледка. Дадохме $50 за билет. Дано да е хубава. Ами, това беше. Вече сме на летището в Ню Йорк и след малко тръгваме. Ще летим 10 часа до Истанбул. Да. И после отиваме от Истанбул до София. 15 часа път. Не се струва за България. Най-накрая. Шам миш-маш.